вечерта ходя в маски. Да. И последната ми снимка е как сме легнали пред магазина с Васил, как се лягам. Какво? Къде си го служила ти снимки, не те разбрах. Правих си го само. Обаче е такова... на нашата снимка сарчето се размазва. Бъгни го той! Защо мене? Иване, кажи Иване пас. Аз съм пас. Не дей сега ти го. И аз съм пас. Аз не съм. Какво ще кажеш? Един Сигурно вид. ще е нещо. О, виц, да. Вица за бедата и за спрайта. Гледай към обектива, де. Вървели се една беда и един спрайт по една улица. Ето аз дори ще Да. знал. Те си вървели и спрайта попитал. Ти си спрайт, аз съм бедата. Добре. Какво попитал спрайта? Питам те. Какво ме питаш? Не, аз сега си играя с това. Питам те. Ти защо не си алкохолно? Защото съм безалкохолно. Гачи. А ти защо си безалкохолно? Аз не съм безалкохолно. Абе да. Алкохолно. Виж процента, бе. Процента ми, виж ли процента отзаде. процента, Виж ли бе. процента, а? 5,5. 5,5. А това е ягодите отзаде. Аз имам повече. И аз ми сока на гонс какъв е. Виж моя. Аз няма сок на гонс даже. Имам. Нямаш, бе, Не, ти се имам. изветрял, бе. Изветрял се. Глупост. Марш от Това е до кога? И чакай да го видя. Безалкохолно сокче. Мани се е. Сокче такова. Това е изтекал. Наистина е И изтекал. спрайта се фръцнал и си отишъл. Живо поздраво. За спрайта и за... И приказката.